Так оста. Ай дай. Давай. Выкрадю. Вы. Дони, не се мърдай. Не се мърдай. Да, сега, преди да пълни сцена, не. Стой ти, мърдай ти, чакай. Мама! Вой! Падайте! Мръдай, Тяна, гледай сега как се пада като маняк. Да поем? Гледай сега как се пада като маняк. Shit! Ah! Shit! God damn it! Holy shit! Знаеш къде е пчела, бе? Идва! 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 Finish yourself! Fuck! Бой! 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 Пропусна това е! Той е минал отгоре! Ай, аз съм!